Мислех, че ще го кажеш. Познай храната. Част 2. Колко пръста ти показвам? 6. Близо беше. Давай напред. Давай, сега наведи се. И не толкова. Подхвапи. Още. Какво още? Къде е, Арда? Къде е? Какво? Давай да. Какво е това? Бургер. Не е бургер. Бургер. Не е бургер. С 2 питки, да? Да. Бургера. Не е бургер. Как да не е бургер с 2 питки от Ще пак да отхапиш. Да. Дай навред. Ще ми отхапиш просто. Има кисненца. Добре, какво е? Това не е новия хамбургер, бе. Да! И изведнъж се покава отгоре и казва ту-ту. Бургер. Ако познаеш Пак колко е струва, бургер. си познал. 99. Не. 4,99. Надолу. 3,99. Надолу. 5,59. Špioniro golubiro. Надолу, бе. Ритно ме пищяла. Новия хамбургер струва 3 лева.